Нека да започнем така. Първо, честито за книгата. Как се роди идеята и колко време трябваше, за да бъде осъществена? Аз имах такава идея много преди години, но не знаех дали ще стане, тъй като да си издаде книга не е толкова лесно. Но с помощта на мои много добри приятели, които ми помогнаха, ми дадаха кураж, реших да направя тази книга. Имах много материали и много снимки, одобриха ги и решиха да направя тази книга, за която се гордея. Ами ще се гордея, защото в нея на всяка снимка почти съм с Гунди. Това е една голема радост и едно уважение към него, защото ако беше приживе и той, щеше и той да издаде книга. Това бях сигурен в нея. И малко от амбиция, че той ще отиде твърде рано, реших да създам тази книга, за да се види и той, че и трябва да съществува. Идеята се осъществи, за която страшно съм благодарен на мен и на моите приятели. Може ли тази книга да послужи за пример на младите, не само младите футболисти в Левски, младите фенове, младите хора, които обичат футбола? Аз мисля, че трябва да послужи. Трябва да послужи и да видят за какво става въпрос. Тук няма нещо скрито покрито, тук е моята автобиография, моята история, през какви перипети съм минал, какво съм постигнал самичък, без някой да ми помогал, без да съм плащал. Като се върна във времето, просто се гордея със себе си. Имал съм и неудачи, но съм имал и възход. Но факт, че в Левски съм дал много неща и хората му уважават, аз съм горд. Има ли описани в книгата, понеже още не сме имали възможността да я прочетем, някои от великите мигове с ваше участие в вечното дерби между Левски и ЦСКА? Да, разбира се. Даже аз не знаех, че срещу ЦСКА всичките тези години, които съм играл, съм вкарал 7 гола. Викам, не напразно, седмицата си е седмица. 7 гола, нарезал съм се на пето место, което съм горд, разбира се. Като крило тогава не ни даваха да играем на друго место, освен на крилото. Има 5 гола, това 7 гола срещу ЦСКА, не говори зле за мен. Гордея се със себе си, разбира се. Но това не е само моя оценка, това е оценка и на моите приятели, които му уважават. Отворихме темата вече за Левски и ЦСКА. Утре следващото дерби между сини и червени. Поизгуби ли духа си този матч в годините? Изгуби го само по една причина. Това е мое виждане. Разбира се, че в Левски не играят лескари. Сега на времето бехме всички от Левски. Всички сме минали, кой повече, кой по-малко в школата на Левски. Сега няма. Тези момчета... Футбола се промени. Промени се доста. Сега не може да се гласа, че този, който е дошъл отвън да играе в Левски и аз, който съм израснал тук, сме едно и също и ни боли еднакво. Няма как да стане. Нали? Затова се промени. Сега, но зависи от ръководство, зависи от треньори, зависи от спортния щаб, ако ги мобилизират, за което трябва, а пък самите футболисти сами трябва да се мобилизират, защото матч с ЦСКА не се играе всеки ден. И той се помни винаги. С друг отбор от провинцията, без да ги обиждам, разбира се, там се забравя. Тук Левски и ЦСКА винаги се помни. Винаги. В този ред на мисли, какво очаквате от този Левски утре срещу ЦСКА с доста чужденци в състава си? Аз очаквам една хубава мобилизация на самите момчета да дадат максимално от себе си, пак казвам, защото такива мачове няма всеки ден, да се докажат и да играят за тази публика, която пълни стадиона. Ние имаме великолепна публика, великолепна публика и трябва да я използваме. Ако публиката тръгне срещу отбора, те са обречени. Смятате ли, че Левски в този момент има предимства срещу ЦСКА? Най-вече заради победата в последното дерби. На последното дерби ми направи много добро впечатление, защото там като че ли се малко съживи. Живеят се така в тех личеш. И затова и победиха. Ако и утре успеят да се мобилизират по такъв начин, резултата ще бъде в наша полза. Но
тези мачове никога не са предопределени. Те винаги има изненада при тях, така че нищо не мога да кажа конкретно. Не съм вътре в нещата, нямам никаква представа.